Езиков пъзел. Колко езика се говорят по света? Според последните данни на сайта Етнолог в света има приблизително 7151 езика. Повечето от тях обаче са застрашени, като почти 40% от езиците имат под 1000 носители. Но дали всяка държава има само един официален език? Не! Има цели 75 държави, в които се говорят два или повече официални езика. Вижте Канада. Там официалните езици са английски и френски. В Швейцария дори са 4, а в Южна Африка цели 11. В много страни, като Русия, Китай и Индия, макар официално да се говори само един език, на практика се говорят стотици малцинствени езици. Например, в Русия живеят етнически групи, които говорят над 100 различни езика. А сега нека поговорим за хората. Колко от нас могат да говорят повече от един език? Смята се, че около 43% от световното население е двуезично. Това са над 3,3 милиарда души. А ако добавим и мултилингвите, хората, които говорят 3 и повече езика, този брой нараства с още 1 милиард. В България също има много билингви. Според последното преброяване, 620 000 души или 9,2% от населението говорят два езика. Но това не е всичко. Около 2 милиона българи живеят в чужбина и повечето от тях са билингви, които говорят и езика на страната, в която са се установили. Езиковият пъзел на света е невероятно разнообразен и динамичен. Всеки език, било то малцинствен или международен, е част от това богато наследство. Ако имате късмета да сте билингва, разгърнете добре тази възможност и се възползвайте от предимствата на билингвизма. Ако имате деца, предайте им това предимство и ги отгледайте и възпитайте като билингви. Поощрявайте ги! Ползите от билингвизма още от ранна възраст са огромни.